perché bugia. Di per te? So come di per te. Е успял да даде свободата на остров Тасо си на Кавал. И затова той е много почитан от местните граждани. Затова има на такова хубаво място памет. Всъщност това са били неговите сараи тук. Градините ще се разходят и малко по-надолу и надолу. И надолу, за да видите всичко това са били неговите градини. И затова очетам... Кое са това? И кое? И пари са е, преки толкова по градата много. Тя какво се напрочило това? Като на Данчо Мустац? Не, като на Бабугер Сурац. За дравото го имаме. Това е опашка да имаме. Еми това си викам да имаме. Добре, знам, няма ли да ферим по това. Ама аз съм водата, сега аз бъркам качи. Добре, един час. Не се плаши. Ами... О, не се плаши, айде. Я погледни за тази. Аз съм нали такава. Дъждовни! Супер беше! Сега, нали, какво е деха снимките? А так, е, тук отгоре има и джудженца на осъка. Тя приказка. Снежанка горе. Айде, група! Слабо сте кокали, да? Идете издъхва. Издъхва. Майка да стане, аз. Кой може да си да дам? А, във гледа ще остава, ако да гледа, да спеша. Айде, по-късно. Пенсионирате. Добре. Ах, не е това. Не. Верни набор. Героите са уморени! Дай откръв. Ай го слънце за битка на дълъж. Ето така ще слънце и така е. Дай и малко на дълъж. Всички неща, които по желание вътре се влизат, да се заплащат допълнително дел, но и музея и такива неща се дължат. 30 евро за резерва. Пише в цената, влиза това, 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 всичко друго не влиза. Това не влиза. Трябва да влиза вече, ако не влиза. Не, трябва, че ви дигна цената. Трилеш, ще кажеш много е по-добре. Двете ми постановки. Младежи от училищата показват това, което могат, което са научили. А иначе, е от тук по пътечката, можете да се качите по-крепко за стена, по стената да вървите. Ага. Да. Можете. Е,
Айде, ако обичаш, да. Си снимал да се разменим местата. Так. Само дръпни хубаво капачето да не ми е така. Не, не трябва само. Не, не, може.